написал дума. Абе, тихо бе. Здравейте ви, боксери, аз съм Жоксо 95 и Киджо Кювър, тук с мен е... Кой? Вот. И? Златин 133. Златин 133. И днешната тема е... Праня. Даскало! Готино ли е да сте в пети клас? Не. За мен Какво? Не. Не, наистина не е готино. Защото се изгубват. Не. Защото все се изгубваме, наистина, така е. Това е 1, 2, 3... Това е около 10-тия ни ден в пети клас. 10-тия ни ден в пети клас. Да. Да, така е. И веднъж на заключка в салона по физическо. Понеделник. Този понеделник. Сега днеска сме сряда. Понеделник. И не забравяйте тази вечер да гледате Столичани в повече. Ти днеска ли си го качиш? Еми, да, много ясно. Да го качиш в своя въвълкането ви. Не. Палетки с кашкавалче. Да, малко. Добре. Чакайте и Златинчо да се видим. До сега май не сте го виждали. Да, той сега се разкрие лицето. До сега беше анонимен. И ме се казва Златин. Златин! Той разбира, че си бил ти, защото нали си Златин, защото не си. Ами да. И така. Даскалото не е чак толкова готино. Колкото се очаквате. Да. Училище, ручки. Обаче... Чакай, дръж малко. Даскал, мислите, че... Обаче... Наистина, така е. Нали, мод? Нали? Кажете да или не. Дама! Да. Дама, хубаво. Пак солетка. И така. Надявам се всеки ден да има такъв влог. Нали? А защо не сте качвали от месец? Да, аз отдавна не съм качвал влог. Ти не трябва да си качил един ден го правихме. Още си го качил. Аз го изтрих. Малко ти хвали видео, съм ще напиша. И така. Оп. Оха, на ракийка за мирта. Бе, дай ми столиците, бе! Дай ми столиците! Ако той без с кашкавал не са хубави. Айде бе, Жокиле, за това всеки ден ти ядеш, бе! Златинчо иска да пусне една песен. Чакай, ще спра на пауза. И така, върнахме се. Чакай, слушай, да пусне. Дай. Айде бе, скръмза! Спри музиката. И така, искам да кажем, че аз се казвам Жора, той се казва... Не, той мод, той има анонимното име, обаче се казва Росен. А то за мен се казва Златин! Златин се казва. Вие са го разбрали вече от името му. Хубаво, дай. На! Ах, мъчи огън! Замира се на кебабчик. Ох, тук те и сега едни здраветата ходят. Завиждате ли защо съм отканах столетие, защото той не излъчи? Преписах домашните от него и той сега ми взема. Да, аз си написах домашните и му даже не е преди малко. Аз си ги написах. Да, ти ги написах, да, обаче нямаше да чееш да имаш един минус. Да. И така, чакай, стоп. И така, Бибо, до утре. Виж, много виж, Бибо, вижте това. произведение. Заболязо. Вижте, Вижте, това е много дълго нещо. Така, довиждане, до утре по-точно. Това беше мод, и това беше Златин 133. Довиждане! Чакайте да се прегърнете. Ева. Чакай бе! Довиждане!